Ще ти разбия главата, разбираш ли? Але, какво е гро... Нищо не виждам, виждам пиксели. Виждам само оранжевата титениска и нищо друго. Както сте видяли, ще бъдем Годзила. А преди това да се случи, искам да ви кажа, че утре качвам новият епизод на Дорс. Така че ако искате да го гледате по-рано, искам да пръснете лайк бутона на този клип. Също така, ако сте нови в канала, не забравяйте да се абонирате, като си включите и камбанката, за да ме следите всеки ден. Вече ни остават по-малко от 1800 човека до 500 000. Така че вие сте, дайте му газ. А сега ви пожелавам приятно гледане. Така, хора, както вече ви казах, днес ще бъдем Годзила. И точно поради тази причина сме поканили най-подходящия човек за това нещо. Най-големият фен на Годзила. Господин Монстъра. Така. Еми, време е да се трансформираме, като тази, която аз съм добавил, е меха Годзилата. Имаме още други 4 вида, които обаче не съм се занимавал да ги добавям, така че време е да станем гигантска. Раз, два, три, бум! И газа ни порасна, гледай са. А от новия филм, добре? Мама мия! Погледни го, брат! Чува се звука? Все едно някакъв хеликоптер излита. Еми аз имам модел на хеликоптер. Зареди се. Така. Значи, освен че газим на животно и трошим всичко по пътя ни, може да скачваме височко така. Мога ли да мина от другата страна? Малко мънинка ми се струва. Малко мънинка ти се струва, моля. Да. Брат, тя е колкото... 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, абе. Повече от 8 етажа, май. Ако си гледал филма, само крака на Годзилата е колкото блока. Така ли? Е, то мапа... Поне два пъти по-голяма. Е, то мапа на GTA ще е малък така. Не, да, да, да. Мале, мале, газе всичко наред. Добре. А първото нещо, което ще направя обаче, искам да спра полицията, защото ще ме тормози постоянно. Е, що? Какво ти пречи? Не мога ти направят нищо. Да, но ме дразни просто да ми мига и да ми... и да чувам... Опа. Ето така. Можеш ли да взимаш неща от земята? О, мога, разбира се. Така, ами, мога да взема кола със сигурност, ето така засилвам се. Опа, и я хващам. В ръката ми ли е? В ръката? Е, това не малко... Мога да видя. Ето го. Е, с единия малко... пръст си я заключил. Малко... Да. Моли да го хвърля. Хвърля. Гледай къде откочи. И още лети. Това малко дай, мустъргач там. Това ми хареса. Добре, качих се върху сградата, това беше трудничко. Може ли да лети? Ами, сега ще разберем. Така, да, едното умение, както вече видяхте, е да хващаме превозни средства, а този тир вече го хвана доста добре, бих казал. Я да им ще оцелим ли мейсбенка? По-нагоре е поцели. Але, аз го смащах от земята обаче. Да, по-нагоре трябваше и забив. Това вече не е мой проблем. Имаме обикновени смаш атаки. Имаме и малко по-различни. Опа, и така с опашката. Това беше готино. Да, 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 добро завъртане. Мале, добре, че съм на магистралата, да се виждам целия. Иначе, малко трудно. Мале, как ги ритам тези неща. Така, време е да разгледаме различните специални атаки. Между другото, сметката на Годзила е повече от твоята банкова сметка. Доколкото видях, май хакер. О? Това са всичките специални атаки. Имаме тази. Я да видим. Това е просто смашването. Олеле! Това обаче бая настрани. Малко като хълк мога да изглежда на мен. Мхм. Чакай, зарежда. Чува се саунда. Е, а така. Бла! Моля. Я, може иска... ли да го стреляш от опашката? Чакай, на уести. Да, давай, давай. Искам ти да го кажеш това бля. Ти преди го казваш. Да, да, стига казвах бля всеки път. Я да видим, може ли да задържа? Добре. Това ми хареса. Ай, стощи се. Я да отидем до летището, между другото. Да, това ще да кажем между другото. Там ще имаме най-много пространство. Е, поне и бързичко. Нямаш и ракети, бе. Е, сега ще видим, може да имам, ама там ще ги тествам. Абе, много ми чудо, може ли да плува? Не може, разбира се. Така. Заби ми всичко. Опала.
Потъваме лека по лека. Да, да видим колко надълбоко може да отиде. Сега ще разберем и гледаш. А, между другото, давя се. Не са вдигнали дишането. И може да си изтеглиш мото отделно да си го направиш. Еми, аз и сега това ще направя точно. Абе, я да ви разснимам ли? Е, мале, мале. Така. Влизаме навътре. Мен ме очудва защо свети в синьо отзад. Ами е, и не знам. О, ето бе! Може да плува. Ама трябва някъде малко по-надълбоко. Малко по-надълбоко влез. Ето. Гледай да не из... Охо. Това е много готино между другото. Да, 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 брутално изглежда във водата. Е, какво стана? Ох, помислих, че се удавих току-що. И тази опашка като акула стърчи. А, да! Леле! Забива ми обаче хипер много. Еми, картофения интернет. А я да видя first person как е? А, нямам first person. Ставаше да има. Еми, защо не? Така, ето че дойдохме на летището. Малко като Франклин, ходи, ама. Еми, случва се. Така. След това имаме някаква експлозия. Хм, има ли самолет върху? А, вече май ще ракетите. Я да видим първо. По-скоро беше пръцване. На такова ми се струва. Какво? Това във филма викам, че го нямаше, ама имаше ракети, дет стреляше. Я да видим този самолет, ще го взривим ли така? Не, тия на... Това не е... Това е като брат, сграда, не е текст. Това е безсмъртно просто. Ето, е, каца самолет! Каца! А, не готова, да, блъсни се в него. Да го хвана или да го трясна? Ще го хвана. Първо се блъсни в него. А, я гледай! Има пилот! Чакай малко. Видя ли оцелих? Оцелих пилота! Мене ми беше забил. Я пробай да хвърлиш самолета да видиш дали ще се овладее във въздуха. Ами... Няма, то пилота изпадна. Бе, но... нищо отзад. А! Чакай, искам да го хвана! Стой! Стой! Не! Ех, ако не беше паднал пилота, сега щеше да мога да излети. Да, еми... Потъна. И така, дами господа, се роди The Forest 2. Годзила изхвърли самолета. Яхме ли хеликоптера? Чакай малко, ела. Много е високо. Не мога да го хвана. Неговата семка. Опа, чакай малко, промених атаката. Айде, да видите, чувам. Чувам май друг кацащ самолет. Чувам гору, не го виждам. От другата страна, може би. Не знам, някаква гадна магла е, брат. Точката за чудовище. Този тука моля да го взрива вече. Пръц! Добре, взриви го. Да, този си замина. Това ми хареса. Ау! Гледай обаче светината чак къде се отразява. Така като си висок, доста по-голяма видимост имаш. Може да добавиш, по принцип има глава върху чудо и върху... Не. Не може. Не мога. Не. Така. Добре, я пробвай другите атаки. Това е точно твоето, блято. Не, само ред, не го чувам, защото не си ми споделил се. Чакай, чакай. Я да отида малко по-насам. Виж се, кача ли върху моста? Давай! Май ще успееш. О, добре, да, не! Качих се, готово, готово, готово. Време да кажем бля. А, то е само за красота. Еми, разбира се, ти какво очакваш? Пише Еми... рефни, пише унищожителна експлозия. Ама тя се вцепенява докато вика. Еми, пич, ръмжи, какво искаш? Е, ти като ръмжиш, вцепеняваш ли се? Еми, ако е мощно, какво ти кажа, не знам. Charged Melee Attacks On. Я да видим. Ся. Ааа, тия са изключени за този костюм. Това е само за някакъв друг костюм. Няма що. Имаме няколко вида Melee атаки. Това е Foot Ground Smash. Бъц. Хайде да покажи ги всичките. Чакай де. Имаме... Ground Punch. Това си е... А го направи вече. А, да, само лето пак. Чакай малко бе. Не ритай. А така. Е, това е. Удри. Имаш... После, що има дупки в България? Ветер... А, ми да, то в България Годзилата е минал, ако да кажа. Та иначе май имаш две атаки с едната и да забиваш с двете, другата с една. Я чай, искам да видя как рита. Е,
Това си е и предното ритане. Това май са две атаки. Melee from left. Left swap. О, това шамарч. Да, давай. Избираш. Избираш просто страни. Ау, то верно е шамар, чакай малко. Да, само че... Че шамар осъж другата година. Знаеш ли какво? Можеш ли да спавнеш? Ти тук що ме предизвика. Годзила! Срещу! Годзила! Чай са да видя как беше. Спаунени ми. Охо, ето я! Очи си, идва! Ти влиза! Леле, леле, леле! Ай! Кво ми направи този бе? На ти шамар! Паля, леле! Няма! Няма, ще те убия! Леле! Майко мила! Бързо, чакай малко! Ще му дишам! Айде, оцени го, де! Целя го! Майко мила, ще ме изкърти! Боже господи, мога ли да го хвана? Не мога да го хвана. Ела тука! Не съм го бъгнал, кърти ме се! Брат, той влезе! Уби ме! Пръснаха ме! Най-интересното е, че аз бях безсмъртен, докато той ме уби. Можеш да си представиш? Хеви... Ау! Я оцели се пилина с лазера. Хеви пънч! Хеви пънч е с двете ръце. Еми да, ма се е разминал. Това по-скоро е да, с засилка. На това в ролплея му казваме... Power Punch. О, и опъркът! Мале, добре, това добре. Искам да го направя. Има и с опашката. А, да, с опашката има дрил. Чакай, я прой с това. Какво е? А това по-скоро мога да го направя на другата Godzilla, но не и... Така. Меле Grab and Throw. О, е това ще го направя. Чай са. Имаме някакви други weapon атаки. Какви са тези weapon атаки? Ама пробай де. Ето де! А. Не, това май по-скоро не работи с толкова чудно. Нещо не виждам никакви оръжия аз. Това по-скоро е за другия костюм, знаеш ли? Еми, освен да направим един реванш, а? Давай, давай. Време е битката да започне. Ела тука, мизерник! Ела! Не! О, пак почва по-добре. Не, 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 не. Аз това ще го... По-добре почва. Ела бе! Аре де! Леле, леле, Васи. Ама! Това мизерник читва! Да бе, той читва, те по-скоро не ще бъде. Ще ти разбия главата, разбираш ли? Беги! Тичай! Пате! Тичай! Чакай малко! Не! Леле, пича, те размаза. Той направо те попиля. Леле, леле. Ти му направи една атака, той всичко стана. 2-0 за него. Ами аз мисля, че ако има истинска Godzilla, няма да се справим. А, виждаш ли ми трупа? Да, виждам го. Аз чужих кой е това и каква е тази гигантска пауна и разбрах, че си ти всъщност. А той къде отиде? Той трябва да е жив? И тъй то, 2-0 за лошата Godzilla. Нямаш то безобразие. Нищо. Ние утре ще си го изкараме на епизода в Дорс. Надявам се този епизод да ви е харесал. Ако искате да разглеждаме други модове, може да напишете кои са те долу в коментарите. Разбира се, ако епизода ви е харесал, не забравяйте да разчупите и лайк бутона. Ако сте нови в канала, не забравяйте да се абонирате. И благодаря на всички, които гледаха. Бабай и до утре!